Среднощен магазин. Среднощен магазин. Мани вода, ще спомена по-дълга. Той беше преди 1000 години. Земята беше пълна с гъдини, разни скачащи, крещящи, други крякащи, пълзящи крокодили. По график си изригваха вулкани и нямаше поставени капани за лисици и глигани от двуноги шарлатани. Защото по неофициални данни последните не бяха на земята още в тези години ранни. В той прекрасно време диво един космичен кораб предпазливо с последните остатъци гориво приземи се на Гондвана и капитана взе гореща вана. Изпъвайки се в корабните плъхове, застана пред екрана. Екранът каза всичко тук е в норма. Животът в малко агресивна форма, разни скачащи, крещящи, други крякащи, пълзящи крокодили. В почвата и атмосферата не са намерени бацили. Капитанът каза: о, прекрасно, но тук всичко трябва да е ясно. Не можем да рискуваме на празно. И гледайки към корабните плъхове, подвежди се ухили мазно. С кърцане вратата се отвори. На плъховете казаха им сори и вратата се затвори. И няма тук какво да се говори, да се спори и мармори. А плъховете всъщност доста мирни започнаха да стават агресивни, хитри, нагли и пробивни. И след не знам си колко стотин века от тях се появи жената. Да. Защото дръж там. Да,